Здравейте, любители ми в 7 YouTube, аз съм Детинджа, тук се сме с Тели. И сега сме на ПП. Трябваше да снимаме това. Много ПП ще става сега. Аз чакам някой да ми скочи. Ако някой ми скочи, ела. Окей. Той ми скочи, идвай! Добре. Една спитка. Мамака! Аре бе, човек! Идем, чекай малко да изпием една спитка. Готови? Къде Мене си? ми лаги много. И на мене. Сървъра! Брате, направя се сега ти... Не бе, не е сървъра. От играта. Къде ти е? Не, що на мене сървъра ми лаги? Ти кога викаш, че ти лаги, на мен ми лаги сървъра? Мене ми лаги играта. Аз нямам легендарки, а ти си... Как го трепа? Аз съм с една легендарка. Аре са. Нали ти го смяташ за малко? Не е малко, в смисъл... Все едно поне една легендарка, нали? Ми ти като имаш един стак почти. Почти 48 вече имам, така че това вече е от критичното. На мен също ми лаги. На мене, а не сървъра. Аз ако... Глей, доближавам се до някой и ми става на 2 ФПС. Аз така, само че на 10 ми става. Добре, и на мене на 10, ама пак много малко ми става. Не, да, нали? Все едно Добре, че той сега са го направили да виждаме колко сърчица, но така да гледаме колко сърчица. Трябва да спим стренко и... Добре, ти в това там не ли си? Да бе, бия се тука. Мале, един го взех 4 сърчица. 5 сърчица му взех на този, ще да го убия още. Беше на 3 удара то. Това беше на 3 удара. Аз тук още се бия, ама пак нищо не правя. Мене много ми лаги, едва ми се бия. Аре, аз ти помагам. Бе, Мале, мен ме убиват. на един по-малко ми лагва. Мале, умирам. Трябваше да ям лек. Ям лек. Не чувах. Аз никога не съм ял. В смисъл, тук не съм ял нито един лек, даже лек нямам. Пак ми лагна. Мене ме лаги сървъра. Мен ми... Да, сървъра ми лагна. Ей, по-полека. Гледай как ми лагна, аз в смисъл компа ми лагна отвратително. По-полеко бе! Мой! По-полеко! Иде чик в някаква дупка, къде гледам не мой. Мале, аз вече... Ефекто ми спира. Кой изнака ме? Айде, аз съм тука май. Умираш ли? Мене ме поизнаха. Айде, забих се някъде, дете няма изтици. Край. Аз имам вече имам 47 лек. Те това вече са малко. За мен това са много малко. Да, не стига, че ме бият и е хакер. Кой ме пише, бе? Кой ми... И мене не... Ехо, ало! Ехо! Какво? Ехо! Ето. Ало! Да, чувам те! Аре, умри, бе! Умре, бе! И да кома се включи! Мале, аз за малко да умра, останах без нищо. Добре. Ей, малко, не. Мале, това ти ли си пипито? Що мен ме попухаха. Абе, Пепики, ако знаеш... Здравата ме попухаха! Ще умра! Иде, чеки още бъдат. Нема. Ти ако знаеш аз как се измъкнах, направо... Ама ето и... такова... Не, Иво, тия двамата тук са... Не са тия. Иво и един друг са тия. Аз се измъкнах, Васита ми умре.
Аз се измъкнах само с един меч. Добре, че се спасих с меч, защото той е шарп 5. Не го лага, бе. Това наистина лага сърбър. Аз стига бе отладно ми пи пито и аз. Човек, аз си свалям сета, толкова На един няма. му се щупиха бутушките. Той прегледна човека. Добре. Така. Добре, бе, човек, аз съм си сложил сета и е в инвентара. Нали, аз така много мразя да ми става. Мале, ти питка. Бързе, влизай. После път излизай и почвай. Абе, Пепи. Аре, влизай. Аз се спасих на 2 сърца, без никакви положенки, сета ми умре почти. Ох, това мисля да е за края на клипа. Защото вече фокусът ми пада и ще ме убият. И ако ви е харесало, се абонирайте, лайкайте, сабскрайбвайте и чао!